България. До сега Анди Студио имат около 890 000 абоната и общо гледания над 512 милиона. Част 1. Началото на криската. Кристиян Николов. Вие отново сте с Анди Студио. Аз съм Анди. Аз съм Дани. Крис. Но това кой е? Криската, с истинско име Кристиян Николов, е български ютубър, който стартира своята кариера в YouTube през 2022 година. Той започва с гейминг видеа, като първоначално се фокусира върху игри като Minecraft. С времето разширява съдържанието си, включвайки предизвикателства, пранкове и влогове, което му помага да привлече по-широка аудитория. Част 2. Бифа. Криската си направи негова напитка, а именно хак, още докато снимаха заедно с Анди Студио. Той си рекламираше напитката в тяхните видеа и даже те му помагаха да се разпространи. Напитката достигна много голям успех в българския YouTube и я имаше почти в цяла България, но няколко месеца след това криската просто не се срещаше вече във видеята на Анди Студио. Точно от този момент криската почна да прави стримове. На него тогава му беше момента да си популяризира канала в българския YouTube и стана популярен. На един негов стрим това беше началото на драмата и се разпространи толкова много, че почти цяла България разбра. Анди Студио, след като спряха да снимат, почнаха да снимат с Линшо и си направиха напитка Lava Bear. Тази напитка гръмна с ето това видео. Това се предлага в момента навсякъде, в Мистер Пица се предлага, в Драма се предлага. И разбира се, може да е абсолютно съвпадение, че точно ден сме, след като и двете сме пили едно и също нещо, нали, ни се повръща и то се вдига и се връща и то прави уджу. Какво има в тези неща? Не можеш да кажеш тотално недоказано, че заболяваме корема. Има вътре, ще ви съдя до дупка, ще ви съдя, какво е това де? Бяха отправени наистина много тежки обвинения. Ще се наложим ние в защита да предприемем също някакви мерки. Защо никой не говори за това? Да, именно с това видео драмата се разпространи много. Така, нека започнем от това, че това момиче обвинява напитките Lava Bear, а дали ги обвинява или е истина, това остана неразбрано. Така, нека се върнем по темата. Това са Lava Bear напитките. Трета точка – истината. Ами, както разбрахте, криската си направи негова напитка хак, Анди Студио си направиха напитката Lava Bear и те Lava Bear рекламират в тяхните канали доста видеа, правят за тяхната напитка и навсякъде я има, както и криската рекламира неговата в неговите видеа. Тоест хак. Ами, това е и причината защо не снимат заедно. Ами следователно примерно, криската да е видео на Анди Студио и в което казват, че да си купат Lava Bear, а криската също има напитка хак все пак. Схващате ли? Напишете долу в коментарите. И също аз и моят приятел Макси 002 бяхме навън и видяхме криската в един ресторант и ни дадоха да го питаме въпроси и ние му зададохме въпроса защо не снимат заедно и той каза, че са го предали. Ами, те са го предали така, че както виждате, че сега няма никъде почти хак, напитката на криската, а Lava Bear е почти всеки магазин може да я намерите. Това не е реклама.
И те така са му взели аудитория, пари и всичко и го предали много тежко. Ето го и видеото, което тайничко направихме. Ами хора, това беше от днешното видео. Аз бях Ицака 002. Във видеото ми помогна и с обработката, разбира се. Макси 002, линк за неговия канал долу в описанието. Благодаря, че гледахте. Аз бях Ицака 002. А за да имате най-много аура, може да си вземете от бранда ми Aurex Clothing. Има линк долу в описанието, сайта aurexclothing.shop, за да ме подкрепите. Благодаря ви. Мрежи долу в описанието и много мощно се завръщаме с видеята и стримовете в TikTok, всички социални мрежи и канала на Макси и бранда ми ще намерите долу в описанието. И ай, чао!